Здравейте всички, които ме гледате. И днес искам да играем. Искам по-точно да ви покажа как да направите GTA San Andreas на български език, който е преведен. Една мисия съм превеждал аз и другите са превеждали Вемо, Неатика и да му е приятел. Верно 961. И да, сега как се правят тези неща. Влизате Arena BG, ето така, в паника. Да. И тук имам игри, вижте пасижо, влизате там и пишете San Andreas, и тук ето го, пишете San Andreas и тук, пишете тук, пише Grand Theft Auto San Andreas, BG Mod, така. И да, сега инсталирането е много лесно, по-точно няма инсталиране според мен. И вижте, всичко става на български, в играта. Вижда на чистите французи. И да, както виждате, това е. И тя теглите. Сега как се инсталира играта. Влизате в моя компютър, Downloads. И тук трябва да ви излезе, вижте, TBG, да. TBG и да, тук. Ако виждате, трябва да копирате всичко от вашата папката на GTA San Andreas. Копирате си абсолютно всичко. Да, както виждате, копирате абсолютно всичко и поставяте тук, ето, TBG. Вижте, аз съм поставил всичко общо. И ако не сте ме разбрали как се инсталира, вижте, да ще го получите Grand Theft Auto San Andreas Bulgarian Edition. Начин на инсталация. Копирайте всичко файлове от архива в главната папка на вашата GTA San Andreas. И както казах, папката, която сте инсталирали, вашата GTA, ето, тук, архива. Текстов тук, ето. И по време на играта отивате на Options, Learn Setup България. Ето, в екипа Ицобеге, Денисте, с Веномчето, минават голем благодарности към Санекс, Съктим, X-Men, Хамър, Женеш и GTA BG. И официалния им сайт е тук. Ако искате да превиждате мисии, там може да им изпратите лични съобщения. И общо това беше от мен. И до скоро, чао!